Принцесата Паун. Скъпи посетители, добре дошли в Елдория. Нашето царство е красиво, фантастично и загадъчно. На пазара ни можете да намерите луксозни дрехи, блестящи бижута и разкошни деликатеси. В замъка ще откриете нашите предани крал Ланкастър и кралица Марабел. Но това, което няма да намериш в Елдория, приятелю, е нашата принцеса Айвия. Измина още една година, съпруже мой. Знам, скъпа кралице. Ще се върне ли дъщеря ни някога у дома? Изминаха 5 години, откакто тя изчезна. Не искам да кажа, че съм загубил надежда. Не го прави. Освен това, имаме много работа преди празника. То пък един празник. Принцеса Айвия била следващата наследница на трона. Като единствена дъщеря на кралицата и единствено дете по права линия, тя била основна претендентка. Въпреки това, злата сестра на кралицата, Матилда, не искала да я признае. Тя вярвала, че е законната наследница и призовала тъмна магия, за да прокълне Айвия и да я прогони от кралството. Кралят и кралицата така и не научили какво е станало с дъщеря им, а само че е изчезнала заради проклятието на Матилда. Матилда също била прогонена от кралството. Но къде е била принцеса Айвия? Ваше Величество, простете ми, но не ви видях. Не се притеснявай, Еверет. Какво мога да направя за вас? Както знаеш, утре вечер честваме деня на изчезването на принцеса Айвия. Да, Ваше Величество, силно се надяваме, че тази година празникът ще привлече достатъчно внимание от съседните кралства, за да може тя да се върне у дома. Би било чудесно, сър. Трябва да намериш екзотично животно. Нещо, което никога не сме виждали тук в кралството. Надявам се, че хора от всички краища ще дойдат да видят това животно. И Елдория ще привлече още повече внимание. Някакво животно, сър? Нека да е фантастично и мистериозно, Еверет. А сега продължавай. С нетърпение очаквам да видя какво ще намериш. Ваше Величество! Циркулус Ротундус. Видяхте! Знам нещичко за магията. Покажи се! Нямам какво да покажа! Коя си ти и защо си тук в кралство Елдория? Ако си заплаха за краля и кралицата, ще трябва да... Не съм заплаха! Кажи ми името си! Айвия! Принцеса Айвия, кой ти причини това? Злата сестра на майка ми Матилда ме превърна в паун и ме прогони от другата страна на планината, като се опита да ми отнеме трона. От тогава търся моето кралство. И аз те намерих. Да, разбрах, че съм близо, но не знаех колко близо. Бях спряла да си поема дъх. Трябва да кажа на краля и кралицата. Много ще се зарадват. Утре отбелязват деня на изчезването ти. Представи си как ще се изненадат, когато... Моето какво? Не! Не можеш да им кажеш, още не! Не бива да ме виждат в този вид. Красива си. Те ще разберат, че това е проклятие. Не, не и докато проклятието не бъде развалено. Много добре, принцесо. Ще те оставя да поспиш. Не, моля те, остани с мен.
толкова дълго бях сама. Принцеса Айвия и Еверет седели в сеното и разговаряли до зори. След часове наред размяна на истории, те бързо разбрали, че се влюбват един в друг. Принцесо Айвия, твърде смело ли е да ти кажа, че се влюбвам в теб? И аз чувствам същото, Еверет. Но щастието им нямало да продължи дълго. Глисей! Контра импето. Виждам, че познаваш тъмната магия. Дай ми принцесата и няма да те нараня. Познавам добре тъмната магия. Много съжалявам. Сигурно е било ужасяващо. Матилда? Не, но ти не ми каза нищо. Знам аз. Как можа да скриеш това от мен? Айвия, аз не... Ти си чудовище! Било ясно, че принцеса Айвия се страхува от тъмния принц Еверет. Репутацията му била свързана с ужас и болка. Но Айвия не знаела, че той отдавна се бил отказал от този живот и от трона си. Намерил си дъщеря ни! Къде е принцесата? Какво си направил с нея? Нищо, нищо не съм направил. Но нея я няма! Как да ти се доверим, ако си я изгубил? Обещавам ви, знам как да я намери отново. Тя е... прокълната е. Прокълната? Сестра ти, Матилда, я превърна в пълн. Каква подлост! Познавам тъмната магия. Когато я намеря, мога да й върна предишния вид. И тогава ще напуснеш кралството ни завинаги, ако това искате. Спасител или не, ти познаваш тъмната магия. Ти си невероятно опасен. Защо си тук, момче? Еверет им разказал историята си. Кралят и кралицата научили за изгнанието му. Как баща му, ядосан от избора на Еверет да остави дома си и силите си, го изгонил от кралството и го принудил да си намери работа като коняр. Кралят и кралицата повярвали на разказа му и го изпратили по пътя му да намери принцеса Айвия. Трансформативо Паво. Ехо! Здравей! Здравей! Ехо! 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 Здравей! Викахте! Още един пълн в тези гори? Как? Вярвам, че е съдба. Благодаря на съдбата. Как да се измъкнем от тази гора? Защо искаше да избягаш? Ревертере ад хуманум. Здравей, принцесо! Пак ти? Ти познаваш тъмната магия. И то по-добре от всеки, когото съм срещала. Защо си станал пълн, Еверет? Заради теб, принцесо. Бих направил всичко за теб. Добре. Мога да ти върна предишния вид. Какво? Знам заклинанието, но за да подейства, трябва да искаш да се преобразиш. Всичко това е прекалено. Това е най-лесната част. Просто почувствай желанието в сърцето си. Когато кажа заклинанието, ще си върнеш предишния вид. Не е толкова лесно. Не е това, което... На твое място щях да съм по-предпазлива. Матилда! Ако се превърнеш отново в човек, принцесо, обещавам, че ще те преследвам до деня на смъртта ти. Ще се погрижа никога да не заемеш трона, да не станеш кралица и да живееш ужасно нещастен живот. Ти само опитай. Ей, какво ще направиш, момчето ми? По-рано ме изненада с това сладко малко контразаклинание, но сега няма какво да кажеш или да направиш, което да ме оплаши. Аз съм по-силна и по-решена от всякога да приключа с сладката малка принцеса Айвия. Ти си тъмният принц? Самият той. Ваше височество, съжалявам. Не исках да пресичам пътя ви. Казаха, че сте изчезнали. Не знаех. Много съжалявам.
Ако някога отново стъпиш в това кралство, ще се погрижа да останеш без крака. Да, ваше височество, както кажете. Махай се! Не се страхувай. Въпреки, че владея една от най-великите тъмни сили, освен баща ми, тъмния крал, не искам да те нараня. Толкова много неща си скрил от мен. Не, всичко, което ти казах, е истина. Обичам те, принцесо. Какво искаш да направиш? Не знам. Напротив, няма страшно. Можеш да ми кажеш. Искам да остана Паун. Свободата, която усещах през всичките тези години, беше невероятна. В момента, в който отново стана човек, кралството ще иска от мен да взема короната. Не искам да бъда кралица, но бих се превърнала отново в човек, заради теб, Еверет. Принцесо, заради теб бих се превърнал в Паун. Наистина ли? Разбира се, бих се отказал от магията си и от живота си на човек, ако това означава, че мога да бъда с теб до края на дните си. А твоят трон? Ще се откажа, ще го дам на брат си, не ме интересува. О, Еверет! Трансформатио Паво! Повтаряй след мен. Трансформатио? Трансформатио! Перпетуа! Перпетуа! Готово ли е? Да, силите ми са изчезнали. Аз съм Паун за вечни времена, както и ти. Красива птица до края на дните ни. Заедно. А родителите ми? Ще искат да знаят, че си в безопасност. Хайде, имам идея. Готова ли си? Да. Принц Еверет и принцеса Айвия се отказали от троновете си, за да бъдат заедно. Еверет никога повече не изрекал заклинания. А Айвия никога не се завърнала в красивото кралство Елдория. Говорило се, че кралят и кралицата били съкрушени, когато научили, че дъщеря им поискала да се откаже от задълженията си, за да остане Паун. Но като минало време, те приели съдбата й и се радвали на любовта и новия й живот. След раждането на по-малката сестра на Айвия, кралство Елдория се здобило с нова кралица, която управлявала кралството в чест на по-голямата си сестра. Празникът на изчезването й бил почитан всяка година в деня, в който Айвия се изпарила. Но вече не я търсели, а празнували щастието й.